И здравейте, приятели, аз съм BG Gamer и днес ще ви покажа как може да си направите тъмбнейл. Който не знае какво е тъмбнейл, ето това е тъмбнейл, което ви излиза като картинка на клипа. Виждате ли го? Защото тук са такива някакви обикновения, тук е Minecraft World. Сега ще ви покажа, значи тази програма има и платена и безплатна. Който иска може да се тя се казва Photoscape. И, нали, когато ви зареди програмата, натискате върху редактор. И, извинете го това. И редакторът ви зарежда. След това натискате меню. И след това нова снимка. И избирате горе-долу колко да е. Аз моята слагам на Full HD. И избирате вече какъв цвят да ви е. Аз предпочитам моята да е тъмна. И ето това иска. След това натискате върху обект. И натискате текст. И да кажем war. Опа, бърках. War. Frame. И след това сменяте, да кажем, езика на български. Нова поредица. И го намествате. Може и към тази, към това да слагате още, да кажем, още една снимка. Влизате, да кажем, в Google. Аз ще напиша Google. Добре. Google пишете на това, което сте снимали. И натискате изображения. И търсите някаква снимчица. Кажем, аз предпочитаме тази. И ако сте на български, това трябва да ви зареди, и натискате десния клавиш. И ако сте на български, един момент, и може да си тук записи целта като... не това, извинете. Запиши картината като на вас е Save Image As. И аз ще я запазя в дето. И запазна. И сега натискате върху ето тази част. И натискате фото. И отивате вече в папката, където сте запаметили това. И отивате в дето, където е моето OBS Video, Warframe. И го отварям. И вече може да го поставяте. Ако искате, можете и на целия екран да го добавите. Аз ще я сложа така една мъничка. Така, можете да си напишете името. Искам да ви се извиня за онзи клип, който го качих, новия, че няма звук. Затова много съжалявам. Забравих да си включа микрофона и ви се извинявам много. И така вече може само името да намерите. Така може и някаква картинка. Ето го. Името. Запиши картината като... Слагаме като лого. Пак по същия начин. Опа, не текст, извинете. Този текст не ви трябва. Пак фото. Мисля, че не можеха да се сложат две неща. Могат. Да, тази е такава. Изолира. И това е. И натискате запиши. След това запиши като.
И то ви отива на декстопа. На работния плод, натискате върху работен плод, ако сте на бокс. Ако не на декстоп. И давате хикса. Опа, не, извинете. И вече трябва да го намерите. То, ето това ще ви. Ето това е. Момент само да зареди. Ето това е. Тъмбнейла. И вече отивате в видеоклипове. И натискате върху, да кажем, клипа, колко искате, и искате редактиране. И тук натискате ето това. Персонализирано меню изображение. И избирате вече това, което е вашето. Оставям на работния плод. И натискате, търсите ето това. И то трябва да се качи, изчакайте го. И то само ще се създаде. И записате запазване на промените. И изчаквате. Запазиха ли са, мисля ли запазиха? Надявам се да са. И пишете в търсачката YouTube. Момент. И отивате на моя канал. И ето вижте, вече имате тъмбнейл. Ето това ви е тъмбнейла. Виждате ли го ето това, което ви излиза? Ето това е най-обикновена картинка. Ето това е тъмбнейла. И така се слага тъмбнейл. Това е всичко. Да. Ако клипът ви е харесал, абонирайте се, лайквайте, споделяйте и си следващия клип. Чао!